Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли във втората част от нашето 90-дневно пътешествие, в което ще си говорим за график, планиране на нашето ежедневие, за да можем да бъдем максимално продуктивни. Наричат ме жената график. Всъщност никой не ме нарича така, но много често хората около мен ме питат как може винаги да съм толкова свежа, как може да съм кремирана, как може винаги да съм с прическа. Което в един момент ме наведи на мисълта, кое всъщност е нещо, което ми помага. И така стигнах до осъзнаването от това, че планирам ежедневието, което имам. Правя го на седмична или на дневна база. Но тук е момента да ви напомня, ако не сте гледали първото видео към нашето 90-дневно пътешествие, в което си говорим за поставяне на нашите намерения, то ви каня да го направите, за да може да вземете максимума от видеото, което имаме днес. Мили хора, това, което ще споделя с вас, може да ви се стори малко крайно. Със сигурност отново ще ви бъде полезно и ще донесе до някакви осъзнавания от кой тип хора сте. Дали сте хора като мен, които спазвате график, или сте от другите хора, които са така по-свободни, по-хаотични в действията си и именно това им помага да са по-продуктивни. Като днес ще ви дам пример със себе си. Аз съм човек, който става много рано сутрин, аз ставам в 5 часа сутрин. Това го правя всеки ден от седмицата, без значение дали е събота и неделя. И това ми дава възможност да случа всичко, което желая в ежедневието си. Начина, по който планувам своите дейности през деня е на седмична или на дневна база. Ако в седмицата нямам някакви странични ангажименти, които по принцип не присъстват в ежедневието ми често, като профилактика, ходене на зъболекар, фризьор, козметик, някакви други такива дейности, то тогава мога да изготвя графика си на седмична база, да знам всеки ден какво искам да свърша и след това да се придържам. Втория вариант, по който правя своя график, е да си правя, ще ви покажа в случая. Вижте как пиша си това, което искам да случа през деня и след това в края на деня мога да си отбележа тикчета. Това е единия начин. Има и втори начин да направите във вашите телефони, има подобно нещо и там да си запишете нещата, които да свършите. В края на деня е препоръчително да си направите анализ, за да видите кои от нещата сте свършили и кои от нещата не сте успели и каква е причината за това. Какво правим чрез този график? Първо, ние изграждаме дисциплина. Второ, изграждаме нови навици, които искаме да внедрим в ежедневието си и това може да ни помогне да спрем да отлагаме. Много често чувам оправданията, нямам време, имам много ангажименти и в един момент, когато започваме да използваме график, си даваме сметка колко много време имаме и това ни помага да разберем реално къде губим ресурси в нашето ежедневие. Така че, ако все пак някой от вас иска да внесе някакъв ред или някакъв нов навик в ежедневието си, то може да опита този метод и вярвам, че със сигурност ще проработи. Другото нещо, което искам да ви споделя е, че не правя този график постоянно. Не го поддържам всеки ден. Правя го примерно, когато искам да внедря, както казах, нов навик в ежедневието си или променям примерно изцяло рутината си, от това да сменя работното си място, това да искам да започна да спортувам, ако не съм го правила досега. И графика ми помага да нямам оправдание, че нямам време. И го правя примерно седмица, 2-3. Когато видя вече, че имам някаква изградена рутина, мога да спра да правя този график. След което, когато започна да забелязвам, че нямам резултатите, които желая, когато виждам, че започвам да се разпилявам в различни дейности, малко така да се разсейвам, отново се връщам към графика и започвам да го правя, защото това ми помага отново да се върна в рутината, в която желая. И сега ще ви дам една коучинг практика, която е безценна лично за мен. Какво да правим в различната натовареност от нашето ежедневие? Какво имам в предвид? В някои дни ние сме по-свободни, имаме повече време. В други дни сме средно натоварени. Хем имаме време, хем имаме и доста задачи. Има и дни, в които наистина сме много натоварени и изобщо нямаме време. Хайде да вземем за пример. Ако аз съм човек, който искам да чета повече книги, то какво бих направила и как бих приложила практиката, която тук ви споделих. В дните, в които съм наистина много натоварена, ще отделям само 10 минути за книга. 5, 10, 15 спрямо вашите възможности в момента. Искам да започна да чета книга. Правя 10 минути. Ако трябва, ще стана по-рано, ако трябва, ще почивам по-малко и ще отделя време от тези 10 минути или преди лягане ще отделя 10 минути. По този начин аз продължавам да изграждам навика, който искам да внедря. В дните с средна натовареност, може би ще си отделя 30 минути. В коя част от моето ежедневие аз ще внедря тези 30 минути?
преди обед, по време на обедна почивка, вечер преди лягане. А в дните, в които съм напълно свободна, това вече ще е максимума, който мога да дам за този навик, който искам да внедря. Именно тогава, може би, ще отделя 1 час за четене на книга. Нека да ви дам и втори пример. Ако искаме да изграждаме социалните мрежи, да споделяме ежедневно, какво ще направя? Ако днес имам само 15 минути, предварително да преценя какво ще направя за тези 15 минути. Ще публикувам сторията, ще направя карусел. По този начин ние буквално даваме посока на ежедневието си и това какво да правим и какво да случим и реално и какво да реализираме в нашия живот. Ако съм човек, връщам се, извинявайте, отклоних се малко. Ако съм човек, който искам да изграждам социалните мрежи, 15 минути решавам какво ще правя в тези 15 минути. Със средна натовареност дни ще отделя 30 минути за социалните мрежи, 15 минути ще отделя на сторията, 15 минути ще отделя на карусел. Ако имам обаче много време, събота и неделя, 1-2 часа на разположение, мога да планирам целия си седмичен контент и какво ще споделям с хората. Това можем да го приложим във всяка една сфера от нашия живот. За мен това наистина е нещо, което вече прилагам от няколко години. Ако ви е полезно, надявам се да го интегрирате във вашия живот. Ще спрете да отлагате, да оправдавате това, което не сте случили във вашия живот. Мили хора, приключвам до тук. Това е нещо, което исках да ви споделя. Надявам се да ви е полезно. Много е важно и ценно за мен, ако споделите вашата обратна връзка. Казах ви, че искам да развивам този канал и ще се радвам да ме подкрепите, като се абонирате или споделите просто мнение в коментар. Сега прегръдки от мен и до следващото наше трето видео. Включвам се с кратко допълнение, защото забравих да ви кажа нещо много ценно, което реално тествах вчера. То е да взема един много голям лист, картонен такъв, и когато имам по-голям проект в живота си, да седна и да пропиша стратегията си върху листа. По този начин, в моментите, в които прекалено много анализирате, чувствате се объркани, не знаете точно какво да направите. И когато напишете всичко това на този голям лист, може да видите кое ще проработи, на кое да не отделяте време и ресурси. И вярвам, че ще ви е много полезно. Аз вече го направих и за мен беше изключително, защото реално видях целия си проект на един лист, което ще ми помогне достатъчно добре да планирам ежедневието си, съобразено с нещата, които съм написала на него. Вярвам, че ще ви е полезно. Сега за втори път ви казвам чао и до скоро!